Какъв е адрес? Ами вие на хотела ме оставете, аз оттам ще се оправя. Какво? Не си ли виждал гола жена? Връщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, такво? Ей, макни, ей! Иначе аз сама съм си го избрала това, защото ме кефи и ми плащат, пари ми плащат. Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Тая държава. Мишо, не прави глупости, Мишо! Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започвам работа в Хамбург. Значи емигрират? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. И що? Не е твоя работа. Щом си ми викнал таксито, вече е моя работа. И що сменихте станцията, да е такова готино парче? На мен, госпожице, синът ми умря скоро. Тежко ми е още. Се обадали полицията и... Пробвай. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога да уреда. Трябва от гробища ги взема, иди приятел ми ги носи. Как така от гробища? На мъртвите не им трябват чупици, на живите им трябват. През деня съм свещеник, вечер карвам такси. Това позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало такси. Вярвате ли в Бог? Чакай. Къде беше той, когато дъщерите ни станаха проститутки, а синовете ни пристанаха? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна. Барабар с една трета от населението. Ние го изгоним. Е, затова сме на това пирече си. Посоката, братче, посоката. Няма, изгубихме. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце.